си вдигнат ръцете, да си кажат имената. Всички още веднъж едновременно. И Тони. И Майя. Къде е Майя? Ето я Майя. Айде групата на Майя. Виж как хубаво приготвят. Тук. Така, на видео ви снимаме. Така ли? На видео снимали ви се. Така, групата на Майя са готови. Добре. Айде! Ура! Как сме сами на Витоша? Как няма други деца? Я да видим какво прави тук. Писти обрабатва, виждаш ли? Писти обрабатва. Писти разорава. Разорава. Ето ги и другите. Ето ги. Хай, Керен. Имаме си помощник днеска. Ето я.